Казват, че пролетта е сезона на любовта, но ние решихме да посетим най-романтичния град в България през септември, защото Пловдив определено си струва, независимо през кой сезон се озовете тук. Както виждате, това около мен е красивата и в момента крайно подгизнала гребна база. Мястото обаче е изключително популярно сред заклетите романтици, които идват тук да заключат и увековечат любовта си. Междувременно обаче градът предлага още много интересни места и шарените си помирени улички, които не са за изпускане. Един от символите на Пловдив безспорно е античният театър и пътищата към него са много. Сред тях е и най-късата улица в града, улица Зора, която, както виждате, за разкош е изключително стръмна. Не ви водя тук случайно. Тази улица, освен любители катерачи, често може да срещнете и студенти, тичащи към музикалната академия. През годините улицата става все по-популярна не като улица Зора, а като улица Зора. Нека да проверим защо. След тежка борба се изкачих и не съжалявам, защото гледката от тук спира дъха. А дъх може би не ми остана от катерене, не знам. Оставам тук да си почина и да разгледам, защото тази улица си е голям зор наистина. Следващата ни дестинация определено е за всеки. Независимо дали искате да изпиете чаша кафе насаме с мислите си, или пък търсите подходяща работна атмосфера, мястото е едно. Съчетанието между уют и изключително интересен интериорен дизайн пък гарантирано ще събудят творческата ви същност и тук със сигурност сте добре дошли да намерите вдъхновение. Или нови приятели. Това е мястото в Пловдив, където можете не само да си припомните вкусът от детството, но и да тествате собственото си въображение. Тук може да си поръчате както бабината палачинка с домашно приготвени лютеница, сирене и чубрица, така и да експериментирате с комбинации като ябълки с розмарин, дюли с джинджифил или каквото ви дойде на ум. Градът на тапетата е точно толкова вълнуващ вечер, колкото и през деня. Чували ли сте легендата за зелената фея? Това е тази дама, която феерично изкачва от бутилките с абсент и разказва приказни истории. В сърцето на града се намира това приключенско място, което предлага всевъзможни вариации на зелената напитка. Халюциогенните и свойства се дължат на съставката теон, който е ограничен до 10 мг на бутилка. Това би трябвало да е крайно недостатъчно, за да се срещнете с зелената фея, феята на зъбките или каквото друго се сетите, но знае ли човек? Дори и да не чуете митични разкази от необичайно оцветени жени, мястото определено си заслужава, защото тук стриктно се спазва традицията по поднасяне на насоновата напитка. Поднасяме го с фонтана, който е пълен с студена вода, за да може абсента да се разреди, тъй като е висок градус, и да се намаля околно съдържание. И ще му добавим бучка захар, която допълнително отваря аромата на билките. Абсентът е бил любима напитка на хора като Оскар Уайлд, Ван Гог и Христо Смирненски. Смята се, че това е муза за хора на изкуството и, както сами разбирате, аз съм обречена да опитам. Не правете това у дома. Само в Пловдив. Започнахме разходката из Пловдив с темата за любовта. Затова няма как и да не посетим най-популярното място за романтични срещи в града – Сахат Тепе. Името е турско и в превод означава хълмът на часовника. Не случайно е наречен така, тъй като в най-високата си точка има часовникова кула, която отмерва времето векове наред. Циферблат няма, но старият часовник озвучава хълма на всеки кръгъл час. По пътя не пропускайте да поздравите и великите българи, останали в историята ни. Техните ликове ще намерите изрисувани от най-различни творци по скалите на склона. Точно тук трябва да поседнете с любимия човек, а целувка по звуците на кулата ви гарантира вечна и неразрушима любов.
Не знам само защо оставих мъжа си в София.